Език и общуване, речева ситуация. Пети клас. Езикът – средство за общуване. Какво наричаме общуване? Общуване е процес, при който предаваме и приемаме информация. Общуване е равно на разговор, на комуникиране и на комуникация. Всички ние общуваме с помощта на езика. Езикът е средство за общуване. Строеж на езика. Езикът се състои от звукове, които чуваме, букви, които пишем. Звуковете образуват думи, а думите от своя страна образуват изречения. Изреченията образуват текст. Звукове, думи, изречения и текст. Това е строежът на езика. Речева ситуация. Ситуацията, в която общуваме, се нарича речева ситуация. Тя има следните елементи – участници, предмет, цел и условия. Участници. Участниците са тези, които са в речевата ситуация. Според това дали говорят, или четат, или пишат, имаме говорещ, четящ и пишещ. И следващата група участници са приематели на информацията. Кой слуша и чете? Имаме слушащ и четящ. Например, аз говоря и пиша, а вие слушате и четете. Участниците сме аз и вие. Предмет и цел на речевата ситуация. Предметът – това е темата на общуване. Това, за което се говори, чете или пише. Целта в речевата ситуация отговаря на въпроса защо се говори или чете. Целта на речевата ситуация или на общуването е да дава информация, да въздейства и да забавлява. Например, аз говоря и пиша за новия урок, за да информирам вас. Вие слушате и четете, за да се информирате, за да научите нови знания. Условия. Условията в речевата ситуация са времето и мястото, които отговарят съответно на въпросите кога и къде. Имаме и още едно условие, което отговаря на въпроса как. И то е за начин. Според условията имаме официално или неофициално общуване, устно или писменно, пряко или непряко. Например, аз говоря и пиша през интернет, а вие слушате и четете. Имаме официално, устно и писменно, непряко общуване. Видове общуване. Когато говорим с приятели, познати или близки, имаме неофициално общуване.
Когато говорим с непознати учители, директори, имаме официално общуване. Когато имаме действието говорене, общуването е устно. А когато имаме действието писане, общуването е писменно. Когато говорим по телефони, гледаме телевизия, използваме интернет или просто пишем, общуването е непряко. А когато говорим лице в лице, виждаме се с нашия събеседник, общуването е пряко.